Остава тук, бе. Ужасно чувство. Кое е това ли? Да. Близко до ужасно е. Ръката ми се усеща като бетон. Гума и бетон. Смеска между гума и бетон. Епизод 4 на Цар Лъв се татуира цялото тяло. Какво мислиш за проекта? Да разкажем ли малко повече за татуировката, още докато ми слагаш стенсила вече? Ти разкажи малко повече. Да, татуировката е на Данте Алигиери, доста известен писател с книгата The Divine Comedy. Не знам как е на български. Включително значима творба за историята на човечеството, за италианската литература и творба, която много ми харесва на мене. И цялата история много ми харесва, предизвикателствата много ми харесват и заради това татуираме Данте. Някъде да си подпреш ръката, за да не ти трепери. Няма да трепери. Няма, гарантирам ти, че няма да трепери. Аз съм като лост. Сега ще стегна пресата. Давай, виж. Разкажи за трудностите с ограниченото пространство, което имаме. Много ограничено. Налагаме всякакви шаблони, да видим кой ще пасне най-много. 6 модела. Имаше и други модели, които паснаха добре, но щяха да се борят с долната татуировка. А това не искаме да се случи. Как ти се струва татуировката като сложност? И може би заради кожата ще е малко по-кофти. Свиквай. Свиквай, защото аз няма какво да променям в моя подход. Коментирахме темата, че е по-мъжко да сложиш крем, отколкото да не сложиш. Във вече едно от предните видеа, на което се татуирах цялото тяло и питам хората как се очаква да се татуираш цялото тяло, ако не сложиш крем, нали? Чай, че ми извади рамото. Добре, да стане. Извади ми рамото, да. А сега ще трябва да така да стоиш обаче. Така, колко време? 10 минутки. Да, да залепим... Гадно е. Ръката за главата. Аз знаеш какво искам да ми залепите ръката за подлакътника и така да съм като Джизъс. Как ми е формата? Коя форма? На телосложението. Кръгло, то кръглото е естетично. Като Бог. Като Да не забравяме, гръцки. че Буда е Бог. Аз съм гръцки. Алекс, каква е идеята на това? За да ми е по-удобно. Защо ти е по-удобно, като е по-дебел? Свикнал съм на моя. Какъв заучен татуистки лав. Гаранция всички татуисти, за да преварват, кой ще го каже това прав. Алекс, давай, защото няма време. 7 часа трябва да сме почнали, в момента е 6:59. Невъзможно. Имаш една минута. Миро, миналия път какво си говорихме? Какво сговорихме? Че не трябва да се дава зор за такива работи. Аз кога съм дал зор? Аз просто казвам колко трябва да почнем. Алекс, давай, защото няма време. Аз днес ще имам асистент с цензурирано лице и тяло, който ще ми помага и ще работи вместо мен. Това е VIP услуга, която ние предлагаме в Tattoo Studio in Kemper от много скоро. Може да работиш, докато се татуираш. Има кой да пише вместо теб, кой да бачка на компа. Мега идеята! Това е Tattoo Studio за предприемачи. Искаш ли помощ? Не, мога и сам. Това беше подвеждаш въпрос. Подвеждаш въпрос за хигиена. Защо толкова много бои слагаш, бе? Аз сложа 5. За какво? 5 по принцип слагам. Аз съм чул, че професионалистите използват само два вида. Черно и... Черен разредител. Да. И аз съм ги виждал те. И правят за по $20 татуировки. Тук не е, че твоите са по-различни. Ма па са по-скъпи. Колко ти една минимална заплата, ли? Прекаляваш. По наказание ще си избереш, ако лицето не е същото, като на снимката. Какво самолишение? Гладна стачка? Къмшици, бой? Ако искаш, мога да направя същото качество като на снимката. Искам 1:1 да искам да е 4К резолюция. Това не е 4К резолюция. Виж колко е. След тези клипове вече съм най-отвореният човек на планета Земя. Виждали ли съм поне вече сигурно 100 000 човека по гащи, голо. Остана само и гол. Чисто го. Чисто гол да ме видят, ама това няма да се случи скоро. Значи има нека шанс някога. Не плачат. Сериозно сума. Аз бих се продал. Колко ти е цената? 5 милиона евро. Айде. Добре изглежда. Фалшиво или истинско, да? Фалшиво. Фалшиво, да. Сега момента да кажеш, че не става и няма да го правим. Затова място толкова. На 2 квадратни метра работи ли са, прави ли са къща? Няма как да направиш къща. И нещо иска да кажеш на Тонка? Не, той Тонка не е виновен. Аз съм виновен. Тонката с какво е виновен? Може би е виновен, че ми каза да не правим целия ръкав наведнъж. Може и да ми е казал преди 2 години, не знам. Аз нямам такъв спомен. Може аз да съм му казал, дай да направим първо това горе. Нямам идея. Вече толкова време.
Значи мисълта беше следната. Значи аз преди 3 години, 4, още нямахме студиото. Но знаех, че един ден Алекс ще дойде в това студио и ще трябва да татуира. И това е едно изпитание в живота му, което трябва да премине, за да стане истински артист. Той да се напасне на тия фърлени работи от мене преди 3 години и да направи нещо. И той сега ще видим как ще мине теста. Това е неговия път, това е съдба. Това ще... Ай, чао! Лека Печо. Лека Печо. Бог да те благослови. Аз планувам за тук цял кръст. Ей така. Ей така. От тук до тук. Черен, плотен, цял кръст. Нищо друго. Като рицар тамплиер. Въпреки, че съм против кръстоносните походи, но ще го направя. Значи си против някой сметка за ще направиш. Да, абсолютно. Имаш идея. Добре, какво става? Не съхна ли? Няма да почваш. Аз кога съм дал срок? След малко. Какво става сега? Ако почнахме пипаме ръцете да се притесняваме. Това е теста на живота. Това е теста, да. Значи от това зависи вече финалния ръкав, целият вид, така нататък. Манджата, Цезар, брюм без пиле, това. Това е като салата Цезар, ама без кротоните или пък без пилето, нали? Не е баш същото. Като не е правено на един път. Ай, защото е 7 и 10 вече. 10 минути закъснение. Моля? Гърбъле. Вой, как напредна. Това е магията на крема. По-хубаво това няма. Не знам какъв ти е проблема да работиш с крема. Аз нямам проблем. Нали? Ево. Просто казвам, че кожата ти е гадна в така ситуация. Да, той живота е гаден. Като се замислиш, живота е едно постоянно страдание, което няма смисъл. Аз не страдам. Да, но ще страдаш утре. Това заплаха ли беше? Не, просто си каза. Това го има на камера, Миро, внимай какво правиш. Живота е едно постоянно страдание, Алекс. И как да ти обясня, че каквото и да правиш, както и да го правиш, в края на деня умираш. Да умреш, никой не помни за теб. Така е, съгласен съм с това. Всички забравят. И дори да те помнят 200 години, 300, 400. 400 години знаеш какво са на фона на Вселената, която е вече на 13 милиарда години. Нищо, брат. Така че каквото и да правиш, не се мотивирай много, защото няма смисъл. Пазикам се. Значи сега да ти направим лоша татуировка, ти ще не помниш, докато умреш. После никой не напомня. Абсолютно. Перфектно, значи няма никакви проблеми. Виж, когато клиента не го боли, има ти една страхотна връзка. Аз ти се възхищавам, ти ми се възхищаваш на мен, че не мърдам. Не мислиш ли, че това е по-добър вариант, отколкото да боли такова, това, да се мяткам като риба на сухо, да охкам, да псувам, да не стъпвам в студиото 6 месеца? Какво би предпочел ти? Ако сега трябва да татуираш само с крем и щом татуираш само с крем, човека, който татуираш, се връща 3 пъти. 3 пъти трябва да го татуираш с крем. А иначе татуираш го без крем и ти се връща един път. И после не идва. 1, 2, 3 години. С крема, разбира се. Нали? Да, точно така. Затова и употребата на крем е полезна. Всъщност е хубаво за кожата да изпита нещо различно. Хубаво е за където налягане да не се вдига. Между другото, ти какви книги четеш? Какво ти става, Миро? Турбото ли включи? Не съм. Струва се, че даваш газ. Ти каза, че в най-лошия случай ще ме помниш до края на живота си, така че... Мен ме интересува ти какви книги четеш. Не чета. Тайна. Не мога. Що? Не съм се научил. Да ти кажа, това е реалността за 30% от българите. Че не могат четат? Дали? 30%? Измислих си го. 100% е по-малко, ама може и толкова да е. Не, ти кажа, няма се очуда. Представяш ли си? Какво мислиш за хората, които си правят татуировки само защото им харесва? Ако те кара да се чувстваш по-красив, ако си правиш татуировка, която уважава някакъв стил, артист или дизайн, специфичен, никакво значение, брат. Стига да решава даден проблем. Ако ти закрива белег и е по-добра от белега, няма проблеми. Ти? Че забравихме темата на разговор. Ако те забавлява, пак няма проблеми. Съгласен съм до някъде с теб. Действително за мен татуировките, аз ги гледам под друг ъгъл. Мен ми е нужно само да ми харесва една татуировка, за да си направя. Предположение, че ми харесва, значи мога да свържа с нещо. Да, бе, звучи добре. Ама ти си в тази индустрия. Това е си едно порно актьор да каже, че харесва всякакъв вид жени. Нали, това му е работата. Разбираш? Ми не е работата, не мога да харесва всякакъв вид жени. Искам по такъв начин да ги харесва. Алекс, докъде си? До половината ли си? До врата. Ева. Но и ще ме прилича обаче. Не споря. Не съм очаквал нещо по-различно.
Аз ако бях президент, така щях да вървя. Час. Точно след час татуиране. Продължаваме с пълна сила. Рисунката е наполовина готова. Ето как лежа аз. И работя с лявата ръка по този начин. Пиша сценарий. Боли. 2 часа вече. Крема спря да действа. Живота вече не е толкова хубав, колкото беше. А ти рай, те разбираш? Ще се прекръстиш на Царлов. Царлов брат, Тома избра мен, не аз него. Така дойде. Просвещение. Тая поредица беше едно страхотно предизвикателство за мен. Повече няма да има. Как така беше? Беше. Добър вечер, драги зрители. След 3 часа. Неспирно татуиране. Очаквани 5. Получиха се 3. Мисля, че сме готови с татуировка. Ръкава е завършен. Боля много по едно време, после се оправи, после пак боля, накрая вече се боля и се приключи. Но значи не боля много, не боля пак. След почивките малко свежнах, така че Дали бе? след почивките свежвам да ти кажа аз. Татуировката е готова, аз така, само така ще стоя вече. Няколко дни, да, никога повече няма да се върна към стандарта. Какво повече? Готов е Данте Алигиери. И най-накрая ръкава е завършен в пълния си реалистичен вид. Нали така? Сега кожата ми е малко зачервена, но това нещо ще стане още по-реалистично, когато се отпусне, защото моята специално много се зачервява и много кърви. Сега от крема... Те да червена преди да почнем, така му ли сега? Смятай. Виж сега. Доволно, Алекс. 3 часа, около мишницата беше ужасно, потресаващо гадно. Направи го да излиза от Колизеум, ли? Да. Зад него. Да. Това е епизод 3-4-5, не знам какво стана. Приключен, завършен. Коя ще е следващата татуировка, която ще си направиш? Почивка. Как така? Ще има друго съдържание до тогава. Почивка образователно. Малко тега остана. Добре, време е за финалния резултат. Може да цъкнете на описанието по това видео, да разгледате татуировките, които правим, хората, които татуираме и ако искате и вие да получите вашата голяма татуировка, може да запазите час за безплатна тату консултация. Цъкнете тук да разберете повече. Тату студио Ink Emperor, най-високо оценен тату студио в град София. Пусти да догледаме епизода. 우리 아빠가 막 살려달라고 눈물을 흘리면서 날 간절하게 쳐다보는데